Това е уникат. Ето рибата плува. Рибата, това е москвича аквариум. Аквариумът. Дай отпреди да видим. А сега вижте отпреди за какво става въпрос. Да. Ето, вижте река. Това е Не види също. Не. Ето има газ. Има газ. Циклич. Това е кислород за рибата. Ето рибата е жива, вижте. Бума. Страшна работа с това. Как си го направил?